Ако не сте няма да е след малко. 2 hours later. Аз съм Цвети, това е Timeskip и е време за смешни видеа. Пригответе... Или да сте. Забравих как е. Казвам се Цветелина. Кажи като снимаш. Аз съм анонимен. Снимаш ли ме? Иди ви се. Здравей, Цвети! Здравей, Цвети! Ние те приемаме и те разбираме. Ама чакай, тя ме пита как мога да направя игра и аз да, помислили сме за всичко. Мога ли да подаря игра? Да, Полили сме за всичко. Поливаме, после косим. Мога ли да подаря игра? Да, помислили сме и за това. И какво беше? Това не сме помислили много. Организираме 3-часово забавление за децата, което включва... Не знам какво включва. Ама чакай.